Сърцето ми се сви. Знаех, че трябва да намеря изход. Точно си помислих, че всичко е наред и съм готова да водя курс. Всичко беше перфектно планирано. През последните седмици подготвях материалите, подредих програмата, предвидих още време за въпроси и упражнения. Беше ми толкова важно всичко да върви гладко. За мен това не беше просто обикновена задача. Вложих много време, енергия и сърце в подготовка. Ден преди обучението на Гери да започне, обаче съдбата имаше други планове. Дъщеря ми Ели беше настинала. Разболя се внезапно. Сърцето ми се сви. Знаех, че няма как да оставя детето си само, но също така знаех, че няма как да отменя обучението. Макар да почувствах разочарование и дори вина, тази ситуация ми показа, че животът не може винаги да се планира перфектно. А как завърши историята? Виж в следващото видео. Аз съм Теди, маникюрист и преподавател в град Нови Искър. Ако ти имаш нужда от обучение, не се колебай да ми пишеш в лични.